Аз съм един от най-щастливите хора на света, защото работя една професия, която е свързана с пътуване. Винаги съм бил изненадан от хората, които не искат да пътуват. Най-красивото на нашата професия, освен това, което се случва на сцената, е, че ние можем да пътуваме. Пътувайки, ти виждаш други култури, виждаш не само друга музика, друга архитектура, виждаш в различните места на света какво е отношението, например, към концертната зала. Знаем Музикфрайн във Виена. Човекът влезе веднъж, това му остава за цял живот тази картина. Обаче имаме Берлинска филхармония, която е изцяло модерна архитектура. Имаме една сравнително безлична на външен вид, което е странно, Миланска скала, която обаче като влезеш вътре и влезеш в залата, си като онемял. Различните зали, различните градове, различните култури ме карат всеки път да се чувствам все едно съм друг човек, съм и аз. И места, в които се завръщам отново и отново, сякаш в момента, в който замина от това място, живота ми там спира. Живее се живота на други места. В момента, в който се върна на това място, живота ми сякаш започва от там, където е спрял предишния път. И сякаш живее различни животи. И е много тъжно, когато ходя на различни такива места и в един момент се прибирам в България, където основният цвят е сивото. Ние хората всъщност не осъзнаваме колко много ни влияе средата. Познавам много хора, примерно във Виена, които се изненадват, като им обясна колко е красива Виена. Те това нещо не го виждат. Но тази даденост всъщност оказва огромно влияние върху начина ни на мислене, върху начина ни на усещане за света. И има много голямо значение дали човек е израснал в центъра на Париж, в центъра на Лондон, и не защото са големи градове, визирам архитектурата на тези градове, или в кварталите на някой град от социализма. Визирам панелките. Тези панелки, които и мен ме владяват, не са типични само за социализма. Ние сме ги сложили като белег на социализма, но всъщност те са типични за целия свят, в който и град да отидем на изток, на запад, без значение, и отидем в новите квартали, строени след Втората световна война, ще забележим подобни сгради. Нещо се е счупило в хората по време на двете световни войни на 20 век, защото усещането на човечеството за света се е променило. Хората са престанали да се интересуват от естетика. Не случайно изкуствата започват да залязват след Втората световна война. Изкуството започва да се превръща в шоу-бизнес или да изчезва. Да се маргинализира. Хората на изкуството започват да говорят за елити. Всъщност това е бягство от действителността на хората на изкуството, които разбират, че са останали малцинство и че все по-малко хора се интересуват от това изкуство. Много хора съм слушал да цитират този известен цитат, че архитектурата какво представлява, това е замръзнала музика. И сега да си представим с каква музика бихме изобразили един квартал само с панелки. Това нещо влияе изключително много на хората. Това влияе на начина, по който те възприемат света. Влияе на отношенията помежду им. Влияе на мечтите им. Признавам си, че аз от малък съм искал да отида да живея в някакъв такъв град, като било Виена, било Лондон, било Петербург. Град, който е известен не само с красивата си музика, но и с красивата си архитектура. Когато човек излезе на улицата, да се почувства наистина щастлив и си признавам, че до ден днешен, когато излезе на улицата във Виена, аз всеки път се замагам като малко момче от това, което виждам около себе си. На мен това нещо не може да ми писне, но то не ми писва, защото аз съм тръгнал от един друг свят, който е един квартал в сивота. Вярно, Пловдив е един изключително красив град, но отново, подобно на другите градове, красив е центъра. В момента, в който човек излезе от центъра, вижда това ново усещане. Бих казал светоусещане, но за мен това е липса на светлина в живота на хората, което се появява през втората половина на 20 век. И това е нещо, което може да се види и в много отстроените по това време, например, концертни зали. Правоъгълник и точка вътре се нарежда столове, има една сцена. И какво?
човек влиза вътре, усеща ли някаква празничност, усеща ли някаква преповдигнатост, усеща ли, че се намира на специално място. А идеята, когато човек отиде на концерт, е да се почувства специален поне за момент, за да може това усещане да се чувстваш специален, после да ти помогне наистина да живееш нататък своя собствен живот. Съвсем скоро ми се наложи нещо, разсъждавах върху едни думи на Ницше, само че те свързани с музиката, че животът без музика би бил една грешка. Аз бих разширил това негово изказване, че животът без изкуството е една грешка, и аз в изкуството слагам вътре архитектурата. Защото какво представлява изкуството? Изкуството е онова, което ни кара да се чувстваме красиво. Онова, което ни кара да не се чувстваме като някакви същества, родени за да ядат, да отидат да свършат някаква работа, защото трябва да я свършат за нещо, да спят и в един момент времето им изтича и трябва да умрат. Това не е живота. Живота е всички онези моменти, когато ние се чувстваме красиво. И това е причината, поради която аз винаги съм се потрисал на нежеланието, например, на българина да направи своя свят красив, да му бъде хубаво. Не да му бъде успешно, да печели пари от това. Просто да му бъде хубаво, че излизам на улицата и съм намирам на едно красиво място и това ме кара да се чувствам добре. А това, че се чувствам добре, после ще ме накара аз самия да бъда два пъти по-ползотворен във всяко едно нещо, което правя, но това вече никой не го мисли. Аз смятам, че най-големият проблем на българина е желанието му да оцелее. Вероятно, това се е превърнало в рефлекс поради онези 500 години. Само че човек не може да оцелява и да се развива. Той може да прави едното или другото. Всичко, което ние правим в нашия живот, от освобождението до днес, ние го правим с цел да оцелеем. Ние не можем да разберем, че вече сме оцеляли, вече трябва да мислим по друг начин, вече трябва да искаме да се развиваме. Когато човек се бори да оцелее, пред него има две опции. Да успее да оцелее или да не успее. Когато човек се бори да се развива, тогава опциите са много и те всичките се базират на едно и също. Колко точно ще се развие? Тоест, начинът на мислене в двете ситуации е коренно различен и резултатът е коренно различен. И ние го виждаме този резултат по улиците. Аз не искам да се заяждам с хората от миналото, но още след освобождението, когато се строява днешна София, хората са разсъждавали като хора, които искат да оцеляват, а не да се развиват. Какви са тези тесни улици, извинявам се, в една столица? Не искам да ги коментирам самите сгради, защото в София има и красиви сгради, но нека да се замислим кои са архитектите, които са строили тези сгради и откъде са. В случаите, когато са българи, къде са учили. Говорим за начин на мислене и точно всичкото идва от това да оцелеем или да продължим напред. Няма как да свържеш понятието оцеляване с понятието да продължиш напред. Самия израз да оцелеем вкарва в съзнанието на човека представата, че това може би няма да стане. И тогава вече никой не търси развитие. Всеки търси как да преживее днешния ден. А ти няма да търсиш красивото, когато се опитваш да преживееш днешния ден. Всички в България се оплакваме, че животът е много труден у нас. Да, животът е много труден у нас. Но всичкото е до начин на мислене. Дали ни можем да възприемем този живот като нещо невъзможно, което ни потиска, или като една възможност за развитие?